Стремежът към владение на топката е болестта на съвремието. Такова е определението на треньор от топ 4 на Европа в средата на 90-те. Доминиращите отбори в наши дни обикновено са тези, имащи притежанието на топката. Това обаче далеч не винаги е било така. Знаеш ли, че френският Нант създава свой собствен стил на игра, който вдъхновява поколения наред? Футбол без излишни комбинации и постепенни разигравания. Само бързи взаимодействия, скорост и зрелище. Още през 60-те години тогавашният наставник на канадчета Жозе Арибас въвежда стил, при който всичко се случва с няколко взривни докосвания. Какъв е фокусът? Минимално владение на топката, максимален резултат. И резултатите са на лице. Титла в Лига 1 през 1995 и място в топ 4 на Шампионска лига година по-късно. Сещаш ли се за други емблематични отбори, които целенасочено са оставяли владението на топката на съперника и въпреки това са постигали чудесни резултати? Напиши в коментар!